От няколко дни жителите на столичния квартал Младост са подложени на полеви условия, без топла вода. За да се справят с домакинската посуда и да спазват хигиенни условия, столичани трябва да топлят вода. Тези неблагоприятни условия в разгара на лятото са заради започналият планов ремонт от Топлофикация София. От дружеството заявяват, че той е крайно наложителен, тъй като тръбите са от преди 30 години и са в критично състояние. Примерно, втора Искърска магистрала, която храни всичките Младости, тя е в експлоатация от 1972 година, това са 37 години и не е извършван ремонт на тези съоръжения, които в момента ние сменяме. Това са компенсатори на линейните удължения. Жителите на засегнатия столичен район недоумяват защо от дружеството са изчаквали чак до сега, за да започнат такъв голям ремонт, при условие, че всяко лято правят редовна профилактика. Ами да, общо взето всяко лято. Може би миналото беше изключение и така се зарадвахме, че няма повече да имаме тези проблеми, но тая година ни попариха просто с студен душ. Не всяка. От тони години е по една седмица, но тази път авария ли има, не знам каква друга. Хората са обезпокоени от факта, че ремонтът ще продължи близо месец и те трябва всеки ден да подгряват вода. Да. Как се справяте с къпането? Ами, поливаме се, като цветя. Много е неприятно. Не бяхме и предупредени, аз разбрах от телевизията всъщност, че няма да имаме до 9 септември топла вода. И как ще карате? Ами, ходихме да гледаме за бойлери, тя е много сложна историята. Как се къпете? Ами с нагреватели. Слагаме нагреватели, греем водата и се къпаме. Топлиме си вода и няма как иначе. Все пак от Топлофикация София се извиняват на своите абонати за причиненото неудобство. Така единствената утеха за жителите от Младост е, че след ремонта качеството на услугата ще е по-добра.